Как реши да отвориш фитнес зал? Еми, аз винаги съм искал да... Ти си се състезавал и си работил в обекта. Еми, аз винаги съм искал да работя за себе си. Но тогава не бях измислил точно какво. И Калин каза, ако искаш да бъдеш успешен състезател, защото аз тогава, когато Калин ме подготви за състезание, работех в едно казино като охрана и давахме по 12 часови смени. Работиш се на крак. Иди, ама колко да работиш, колко почиваш? Два дена работиш, два дена почиваш. Дневни смени, нощни смени. И като си в една подготовка, това тежи много. Много тежи. Особено нощните смени. Това е нещо. Еми, аз нощните смени се завъртах така, че да бъда само дневна смяна. Ама то пак тежи. И ставал съм в 5:30 да си правя кардиото, след това си готва и 8 часа съм на работа. И 8 часа свършвам работа и в 8:30 съм в залата и 10 часа съм си в нас. И това всеки божи ден. Така че ако имаш желание, става. Не знам. Тогава на колко години? Пак около 22-3. 22-3, да. Еми 2003-та, аз съм 7-5. Какво се случи, като започнахте с Калин? Прогресът ти как? Видя ли така някакъв по... Сигурно си видял, да има... Как прогресира като килограми? Значи Калин, когато почна да ме готви, каза, ще почнем доста по-рано подготовката, защото не ти знам какъв ти е метаболизма. Да. И ще се презастраховаме. А моят метаболизъм е страшно бърз. И... 6 месеца бях на състезателна диета. Ушите ми беха почнали да ми прозират. Има състезатели, стари състезатели, да точно ми помнят първата форма. И бях страшно релефен. На колко килограма успя да излезеш? На 105 излезнах тогава. Па доста добре. Колко беше в основен период? 117 ли качи в основен период, нещо такова беше. А не съм много. Да. И... На 105 кг. Коя година това? 2001. Още не съм се интересувал чак толкова. 2001 състезанието беше... Бодибилдинг. Не пропуснал съм етап. Разград, мисля, че беше състезанието. Разград. Да. И там станах абсолютен шампион. Верно ли? От първото излизане на състезание стана абсолютен шампион. Да, да. Имаше състезатели като Тошко Тодоров. Станах абсолютен. А в тежка? То тогава бяха до 90 и над 90. В тежката имаше двама човека. Митю Крика беше единия. И за другия... Аз па не знаех, че Митю Крика се е готвил за... И за другото, за другия човек не мога да се сетя кой беше, но Митю Крика беше... Защото отзад си говорихме и Митю беше в категорията. Над 90? Над тежката. Да, то беше... Категорията беше над 90. Да, спомням се. Над 90, до 90, над 90 бяха те последните две категории. Да. Тогава нямахме бои, бешехме си там с темперни. Да, мешалките беше много забавно. Кана, вазелин, някакви други... Калин си беше направил някаква такава рецепта и много добра му ставаше боята. Между другото. Па после трябва да внимаваш с олиото, да не леко само да... С докосване да го разнесеш, да няма намазване, така че става на пръсти. Беше си страшно беше изкуство драма, тогава. Да имаш хубава боя. Ама и старите бои повече и харесвам, отколкото вече говоря за професионалните бои, на тия на протен, които бяха в кутийките. Вече те излязаха. Да, и харесвам повече, отколкото сегашните бои. И те наистина, те си имаха и гланци, всичко, ти като се намажеш с нея. Имате един прозвон, те правят като пластмасов. Да, направо да, те правят като статуя те правят. Да. Защото имат много хубав като блокати има вътре, да. И боята става. Аз ги гледам по те, Индия, примерно, да, и те са там с тая боя. Ползват още тая боя и
Иран, може би, там, другите, те изглеждат доста... Статуетки, направо. Да. Дори да не са толкова яки, изглеждат доста твърди като цяло. И след това състезание, как погледна на спорта? След това състезание, Кълин каза, ако искаш да продължиш, нали, то ти идва много така... Апетита изведнъж, ти, нали, да. Абсолютен шампион, придобиваш... Самочувствие си, чувстваш се удовлетворен, да, от живота, нещо, да, вика. И вика, ако искаш да продължаваш, вика, трябва да смениш работата. Не можеш, вика, да работиш на такава работа и да се състезаваш. Вика, трябва да си или фитнес инструктор, или да си направиш фитнес, който да бъде твой. И така се стекоха обстоятелствата, че аз не съм го направил заради това да се готва, нали? Но така се стекоха обстоятелствата, че аз и един мой тогавашен приятел бяхме съдружници и двамата отворихме фитнеса в Люлин. Имаше ли тогава полза от те? Смисъл, изкарваше ли добри пари от този бизнес? Ти още имаш фитнес, да, но... Аз още го имам фитнес, да. Еми, колко мога да изкарва един фитнес човек? В смисъл такъв, който е... Не знам, защото сега в момента се отварят големи вериги. Вериги, да, такива, които са 2000 квадрата, 3000 квадрата, може да изкарват, нали, които са за масовия потребител. Аз точно това си мисля, защото пък те големите като цяло фитнес, те пък имат много голяма инвестиция. Имат много повече персонал. Имат и много голям разход. Аз как се оправят? Да, имат и много голям разход. Затова ми е интересно, нали, ти кога я отвори тази зала? 2003-та. Смисъл, тогава бяха по-малко залите, клиентите не бяха толкова взискателни, не бяха така разглезени, нали, с... Тока беше по-ефтин. Тока беше по-ефтин. И, нали, затова ми е интересно, дали, смисъл, дори да си имал съдружник, все пак ти трябва да си изкарваш прехраната, да... Една зала изкарват толкова, колкото да храни едно семейство човек. В смисъл, не е да си презадоволен, но такъв един среден стандарт. Говоря зала, която е 2-300 квадрата, не, която е 2000 квадрата. Да, говорим за и други нормално. Приятели имам, които отвориха зали. И нашия приятел... Даниил Генев, той имаше няколко, вика, Джоро, много добре знаеш, че... Чакай, че ти сега повдигна една много интересна тема, човек. Че зала семейство не храни. Вика, не знам. Не знам изобщо повдига ли са тая тема като цяло. Е, да, защо? Аз много си го уважавам, Дидо. Не. Дидо не, като цяло. Какво стана с залата по културизъм там? Имаше някакви... Тир беше управител по едно време в тази зала. В тази зала човек аз имах две мои зали в Люлин и имах работници в залите. Имах момичета, които работиха на по две смени. И аз цял ден си чуех какво да правя. Абсолютно, буквално си чуех какво да правя. И Дидо каза, федерацията ще отваря зала по културизъм в квартал Дианабад. Искаш ли да бъдеш там инструктор? И викам, Дидо, искам да смена средата, защото аз от Люлин не излизам. Каквото и да е, един ден се работи, три дена се почива, викам идеално. Викам, че завържа, нали, нови контакти, нови хора. Да, малко социален живот. Да, малко социален живот. Викам идеално, ще излезна от квартала. И отидох да работя инструктор. И така работих 2 месеца, в който един ден дойде Боби Танев и вика, Сашо, иска да станеш управител. Ма викам, не мога да поема този ангажимент, защото имам други две мои зали и ми става вече много наклона. Трябва да си зарежа моята работа, за да мога да оправя вашата, защото върви назад. Тогава беше друго момче, беше управител. И абе, моля ти се, сега той не се моли на всеки. Викам, добре. И станах управител, изкарах я залата напред. Вървеше
на залата добре. И в един прекрасен ден гледам, дойде Патрик Ангелов, който беше шеф на федерацията. Гледам, събират се. Видам, той беше става. Шеф на федерацията, но той тогава Сталийски беше шеф на федерацията. Да, но Патрик, после пак Патрик стана. Да. И без да ми казват на мене, правят събрание. Викам и Патрик вика, качи се да, горе в офиса. Всъщност тя се водеше това като база на федерацията. На федерацията, точно да. Така. И се качвам горе в офиса и Патрик ми казва, ще трябва да освободиш поста, защото са недоволни от твоето управление. Викам, добре, няма проблем, нали, ама сега интересно ми е кой ще застане след мене. Еми, ние ще сложим пак също това момче, което беше. И викам, аз 2 години да не бех обучаващ персонал тук. След което стана това момче също в офиса и вика, да, защото аз вече се научих какво да правя и сега ще ми е по-лесно. И Патрик каза, ние не те гониме, ние те понижаваме като инструктор, нали? И аз му обявих, че няма как да работя като инструктор там. И този, който до вчера съм му казвал какво да прави да ми бъде началник. И щом така ме махат, искам да си ме освободят като хората с 1 месец пред известие, да. Както си се прави. Те казаха, няма как да стане това. Освобождаваме то от днеска за утре. И обещетение нещо, смисъл, те трябва да заплатите. Добре, ще ми ще ме освободите от днеска за утре, но ще искам да ми платите обещетение. Да. И те казаха, ние обещетение не плащаме. И как така? И аз отидох, пуснах си молба в инспекцията по труда. Те дойдоха, направиха няколко точки бяха в нарушение. Но това не попречи инспекцията по труда да ме осъди. Да, осъдиха ме. Там заплатих някакви там 500 лева, някакви дела, глупости и така. Знаеш как му освободи федерацията човек? Викнаха барманката, която е работничка и викнаха един от инструкторите и викат, ето ние ти даваме заповед за напускане, ти ня приемаш. Ето сега ще се разпишат барманката и това, че ти не си я приел. Ма викам, как ще я приема, вие... Така ли се освобождава човек с двама от работниците? Има ли си трудов договор там? Как е? Имах трудов договор, да. Еми, те по трудовия договор, смисъл такъв, че доколкото съм запознат... Знаеш, че всичко е възможно там. Да, бе, всичко е възможно, ама те по трудов договор са длъжни да ти дадат още една заплата, нали? Обещетение, дори да не ходиш на работа. Не. Те са длъжни, нали? Това е по кодекса на труда. След това там аз хубаво събрах си багажа, там докато се водят тия дела, ходех всеки ден, защото пък бях прочел там, че ако отсъствам 3 дни, те могат да ме уволнат дисциплинарно и въпреки, че не се водех на работа за тех, аз за мен се водех и 3 месеца си ходих е така. Как 3 месеца? 3 месеца как ходех, човек. Значи ти договора, който си го имал, е бил с 3-месечно предизвестие или не? Не, те ми даваха заповедта и казват, от днеска за утре си освободен и мене никой не ме караше, но аз ходех там. Е, да, няма смисъл 1 месец, ама 3. И сега не мога да кажа точно колкото, да. Но повече от месеца било. И... си се прибрах тук в Люлин и приключи моята работна афера. И в един прекрасен ден ми звънат, мисля, че беше след нова година или беше около ново, не знам кога ме е било. Вика, бе, тук от първо, вика, те търсят, ще трябва да си явиш за еди какво си. Отивам и там някакъв следовател беше в първо, аз имена не помня. Вика, бе, каквото си взел, ще трябва да го върнеш. Викам, чакайте сега, кажете ми откъде, от какво. Викам, малко по-така назад ме въведете в нещата, защото аз не съм в час. Еми, некоя е влезнал в фитнеса в Дианабад и това си ти, вижда се на камерите.
и ще трябва да върнеш парите, които са взети. И аз човек в мен, така съм свикнал от малък, винаги хоз пари. Винаги, какви пари са изчезнали? Еми, там 4-5 хиляди. Аз бех взел пари, за да плащам найема и тока на моето зала. Защото аз ги плащам в банка, в гимназия. И викам, вижте какво, ако ми покажете на камера, че съм аз, ама така, face to face, изваждам парите, ето ги в мене, в джоба съм, изваждам ги и плащам и си тръгвам, всичко приключвам. Въртеха едни камери, тук трябва прокурорско решение, обаче ме държат, нали, не ме пускат и накрая ми пуснаха някакви камери, дето аз е, не аз, някакъв човек там, ушким, нали съм аз, на 50 метра с някакво горнище на България, викам, аз такива анцузи съм раздал 150 да. Броя за 2 години, дето съм тук. Ето това си ти, и викам така, защото вие сте решили, нали, ама дали е така? Та така се настроиха всичките срещу мене и той преди това се беха настроили. Там си имаме едно друго, но както и да е, няма никакво значение. Но това не ме спира да участвам по състезания, както виждаш.